Сигурен съм, че искате да пеем още. И аз бих искал същото. Но няма да го направя, знаете ли защо? Защото за всички нас, които сме тук тази вечер, и за мен, и за вас, както и за тези, които ти няма, е важно да се запомни едно, че това не е просто концерт на Слави Трифонов, на който едни хора са дошли да чуят едни песни. Тази вечер